Здравейте, казвам се Майя Мичел. Добре дошли в Австралия. Това е една красива страна. Огромна. Навсякъде има изумителни гледки. Прекрасни плажове, невероятни диви кътчета и великолепни гори. Добре дошли в Австралия. Чарли е сладурче. С него сме по-скоро приятели, което е готино. Беше много въодушевена, че ще си има братче. Грижеше се за него като втора майка. Водех го на различни приключения. Много е умен и с чувство за хумор. От сърце се смея на шегите му. Аз не съм била като него. Беше ли ти забавно с мен? Не. Музиката е част от живота ми, откакто се помня. Нашите ми купиха китара и от тогава постоянно свиря и пиша песни. Музиката й доставя удоволствие и е начин да внесе радост в света. Мама доста повлия на музикалния ми вкус. Слушаше музиката, която пишех, беше ми като вдъхновение, определено. Обичам минорните гами. Обожавам да ги смесвам с мажорните. Тогава се получава нещо магическо. Дължа тази кариера на семейството си. Гордея се с Майя. Тя каза, че иска да се занимава с това цял живот. Страхотно е да се прибера тук и да се почувствам у дома. Заобиколена от подкрепа и любов. Казвам се Майя Мичел. Гледахте "Това съм аз".